Добро утро! Настройване на подсъзнанието за един успешен ден. Здравейте! Аз съм Евелина Кирилова от NK+, и ви приветствам с добре дошли на тренинга за настройване на подсъзнанието за успешен ден. Добро утро! Вие все още лежите в леглото. Хубаво ви е, топло ви е, уютно ви е, комфортно ви е, луксозно е навсякъде около вас. Очите са ви затворени и сега направете няколко дълги вдишвания през носа и дълги издихвания през устата. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме цялото напрежение. Почувствайте своето тяло. То е все още отпуснато. Погледнете тъмнината с затворени очи. През клепачите ви преминават първите слънчеви лъчи на слънцето. Може би чувате отвън звукът на морето. Вълните идват и си отиват. Идват и си отиват. Идват и си отиват. Сега се вслушайте в звуците на вашето тяло. Какво чувате? Какво усещате? Какво чувствате в момента? Насочете вниманието в областта на слънчевия сплит. Вслушайте се в гласа на вашата душа и почувствайте какво усещате. Усетете какво чувствате в момента. Осъзнайте колко ви е леко и хубаво. Усмихнете се на това чудесно състояние. Порадвайте му се. Приветствайте го с добре дошло. Благодарете на себе си и на това чудесно състояние. А сега чуйте сърцето си как бие по най-добрия начин, за да сте напълно здрави. Отнасяйте се с много нежност, любов, топлина, разбиране, приемане, благодарност, уважение, възторг, възхищение, гордост и признателност към себе си. Благодарете, че сте напълно здрави и всичките ви органи работят по най-добрия начин. Слушайте се в своето дишане. Усетете как то се пробужда заедно с вас. И мислено му задайте въпросите. Какво желае моето висше аз точно сега? Как искам да преживея този ден? Как аз ще се радвам на своите изпълнени желания? Какви чувства и емоции ще живея? Как ще празнувам моите достижения? Слушайте и чуйте отговорите. Какво е вашето най-голямо желание за този нов ден, което, ако придвижите крачка напред към сбъдването му,
ще подобрите най-много сфери в живота си. Почувствайте колко много е желано. Израдвайте му се на макс, че то се е сбъднало. Усетете как топло се отзовава вътре във вас. Хубаво ви е, прекрасно ви е. Слушайте се във всяко свое друго желание вътре във вашето тяло, както и във вашата душа. Приемете с любов вашите желания в своя ден и разрешете на себе си днес да ви се случват. Мислено кажете на всяко свое желание: добро утро, добре дошла в моя ден. Хубаво ми е с теб. Дишайте свободно и с лекота. Вие сте спокойни, вие сте защитени, вие сте в сигурност. Дишайте и издишайте. Дишайте любов и издишайте напрежение. Дишайте любов и издишайте напрежение. Представете си как се изпълняват вашите желания в днешния ден. Вижте себе си в тези моменти. Почувствайте радостта от получаване на желаното. Вижте как пеете и скачате от щастие, че вече сте постигнали това, което желаете. Вижте как споделяте радостта с близките си за изпълнените желания. Чувствайте колко са радостни за вас. Вижте как са щастливи заедно с вас, че изпълнявате всяко свое желание. Те ви благославят, гордеят се с вас. Усетете тяхната любов и подкрепа. Хвалят ви, прегръщат ви. Слушайте се в звуците в обкръжаващото ви пространство. Почувствайте радостта на пространството. Всичко се радва заедно с вас. Растенията ви се усмихват. Животните са до вас и на хората в него също им е радостно за вашето сбъдване. Хората около вас се радват на срещата с вас. Всичко около вас е изпълнено с любов към вас. И всичко се радва на пробуждането ви, на присъствието ви. Почувствайте как ликува пространството, хората и растенията и се радват, изпълнени с любов и благодарност. Вашата душа пее от щастие. Тя знае, че и в този ден има свои задачи, свой характер и свое настроение. Вашия нов ден е точно пред вас. Кажете му добро утро. Наслаждавайте се на срещата с него. Усетете как вашето утро се наслаждава на срещата с теб. И му кажете: аз искам да се договоря с теб, мой нов ден. Подари ми, моля те, прекрасни събития.
радостни срещи, класни емоции. Благодаря ти, чудесен мой ден. Приемам те с нежност и топлина в своя живот. Почувствайте как този ден ви приема с благодарност и любов в обятията си, както и вие него. Прегърнете се. Осъзнайте, този ден е настроен да изпълнява всички ваши желания и мечти на душата ви. Този нов ден е настроен да ви помага и да ви подкрепя във всяка една ситуация, във всеки един момент. Представете си как всички събития в този ден ще ви благоволят. Мислено прегърнете пространството на този ден и почувствайте как и този ден ви прегръща. И сега нежно прегърнете тялото си, душата си и нежно отворете очи. Похвалете се на глас. Браво на мен! Аз съм супергерой. На мен всичко ми се получава с лекота. Радост, любов и удоволствие. На мен всичко ми се получава с лекота, радост, любов и удоволствие. На мен всичко ми се получава с лекота, радост, любов и удоволствие. Аз съм супергерой. Браво на мен! Дишайте, издишайте. Дишайте, издишайте. Дишайте, издишайте. И сега кажете на глас. Аз съм тук. Добро утро! Днес за мен всичко е възможно. Днес мога да постигна всичко, което си наумя. Днес аз имам всички ресурси за изпълнение на желания на душата ми. Днес аз мога всичко, което си наумя. Днес аз разрешавам на себе си всички желания и мечти да ми се сбъдват с радост, любов и удоволствие и лекота. Добро утро! Аз ви желая един вълшебен ден и избъдване на всичките мечти. Орисвам ви, нека всички желания днес да ви се сбъднат, да се наредят на опашка, за да ви се сбъднат. Целувки и прегръдки от мен.